Затвори очи. Послушай шепотът на тишината. Покани я в тялото си и усети как всеки твой орган отмалява. Дишай дълбоко. Напрежението си отива. Бъбревите ти мисли замлъкват, а сърцето ти се обагря в зелена светлина. Виж как светлината премигва с всеки негов удар. Мислено се гмурни тази светлина. Почувствай копринената й прегръдка, която те понася към едно специално място. Отпусни се. Предай се на дълбините, скрити в твоето сърце. Позволи на вълнението ти да те последва това приключение. И ето, след няколко мига се озоваваш на една обширна поляна. Погледай цветята, разнасящи мириса на лято. Помилвай зелената трева. Обърни очи към чистото небе, зорко наблюдаващо земята. Тук живее красотата, а мълчанието на природата те улюлява в покой. Може би се питаш, защо си тук? Няма нищо случайно. А сега отиди при кошницата, която те очаква под близкото дърво. Виж мъртвите цветя, натрупани в нея. Не е ли жалко? Дъхът им е спрял, след като са били откъснати от майката земя, а свежестта им вече е минало. Такава е и човешката участ, когато страним от природата. Ако си здраво свързан с нея, значи си изпитал лечебната й мощ, както и умението й да вдъхновява. Но ако си забравил, що е време, прекарано с природата, значи тази медитация е точно за теб. Тя е послание от Създателя да преосмислиш отношението към самия себе си. Защо ли? В днешното забързано ежедневие много хора търсят външна помощ, за да надвият сложните проблеми в живота си. Често завършекът е отсъствие на правилното решение, усещане за безизходност и прием на лекарства, които са бич за здравето. Може би този сюжет ти е твърде познат,
Ако си попадал в него или все още изпълняваш главната роля, слушай внимателно. Отдай нужното внимание на Словото, което Създателят изрича чрез моята уста. Ако тялото ти се огъва под напора на някакво страдание, ако в умът ти гнездят черни мисли, които искаш да пропъдиш, но не знаеш как, ако нощем се луташ между безсънието и мъчителните кошмари, ако не долавяш съветите на вътрешният си глас, трябва да направиш промяна. Излез сред природата, за да постигнеш вътрешна яснота. Тя е основната причина за всеки голям скок в живота. Може би си мислиш, че нямаш достатъчно време, за да навестиш някое девствено местенце, отдалечено от големия ти град. Или пък си казваш, че прочитът на интересна книга или задушевен приятелски разговор ще ти бъдат също тъй услужливи, както досега с природата. Не е така. Природата винаги успява да изрови болешките ни и да ги скрие в града си. А сега нежно постави ръка върху ствола на дървото, по чиято корона получи божествените напътствия. Усети ударите на сърцето му. Да, дървото също има сърце, но за разлика от човешкото сърце, податливо на разрушителни чувства, сърцето на дървото винаги остава неосквернено. Всички растения имат сърца. Сърца, които странят от човешкият гняв, тревожност и тъга. Тези сърца не осъждат човешкото посегателство върху природата. Те пеят песента на безусловната любов, с която облегчават и изцеляват. Растенията също остаряват и умират, но доброто в тях е безсмъртно. Точно от това безсмъртие трябва да черпиш сила, за да живееш дълго и щастливо. А сега чуй как бие сърцето на тревичката под нозете ти. На всяко цветенце около теб и в далечината. Наслади се на музикалното изпълнение, което събира в едно стотици сърца. Невероятно е, нали? Най-невероятните неща са всъщност най-достъпни, но тяхната ненатрапчивост ни пречи да ги забележим и оценим. Така е, приятелю. Много хора избират трудният път към крайната си цел, вместо
да се доверят на простотата. Ако и ти си бил от тях, със сигурност вече не си. Тази медитация разтвори съзнанието ти за един по-лесен и споделен с природата живот. Ще ти разкрия нещо. Аз също не подозирах за чудотворните сили на Майката Земя. Да, бях чувала много истории за спасителната й десница, но убеждението ми, че решението на проблемът ми ще дойде от някой човек, ми пречеше да потърся опора в природата. И когато очакваната помощ се оказа просто мираж, принудата ме тласна в обятията на една гора. Бях изумена от промяната, настъпила в мен. Телесната ми слабост сякаш потъна в пътеката, по която вървях. Безпорядъкът в сърцето ми изчезна и една непоклатима вяра в божествената промисъл измести цялото ми негодование. И най-хубавото от всичко е, че често навестявам тази гора, без да срещам спомена за собственото ми страдание. То беше снето от мен с много любов, а лекотата, която почувствах, ме вдъхнови да напиша тази полезна медитация. Благодаря ти, че изслуша историята ми. Благодаря ти, че си подари време за нещо, което ще подобри живота ти. А сега е време да се завърнеш у дома. Свържи се със сърчицето на тревичката под нозете ти. Виж как познатата зелена светлина отново заиграва в твоето сърце. Поеми дълбоко въздух и позволи да те върне тук и сега. Ако непрогледен мрак е закрил прекрасната поляна, значи вече си в тялото си. Нежно раздвижи пръстите на ръцете си. Направи същото и с пръстите на краката си. Протегни се, сякаш се събуждаш от вълшебен сън. Когато си готов, можеш да отвориш очи.